Здравейте, добре дошли в нови епизод на нашия подкаст Европа днес. Както виждате, сме в малко по-различна обстановка днес, но това не ни пречи да правим видеа за вас. Днес на гости при нас е професор доктор Ингрид Чикова, която освен преподавател е също така и един от създателите на катедра по европеистика в Софийския университет. Доктор Чикова, здравейте! Здравейте, добър ден, радвам се да бъда с вас. Първият ми въпрос към вас, понеже четох биографията ви и вие сте наистина една изключително вдъхновяваща личност, е ако може да разкажете повече за себе си и как вие виждате ролята на културата в съвременното общество. Благодаря за оценката, че съм вдъхновяваща личност. Бих се радвала, ако наистина моя път може да вдъхнови младите хора сега. Да ви кажа честно, аз никога не съм предполагала в моята младост, че ще стана преподавател по европеистика, защото ситуацията беше много различна, но ще ви кажа няколко думи за моя път. Всъщност, аз съм завършила Френската гимназия във Варна и това е, може би, моята първа стъпка към големия свят. Защото там имахме преподавател по френски език, който беше французин, който ни носеше много списания, плочи, които на времето бяхме доста ограничени в тази област. Той ни преподаваше френска цивилизация, което наистина за нас, младите хора, 16-17 годишни, беше изключително важно и тъй като днес ще си говорим за култура, трябва да кажа, че това бяха едни от първите стъпки към световна, към европейската и към световната култура. Защото си говорихме за френска литература, изобщо за френска цивилизация, но и за цялата европейска цивилизация. Ще се върна обаче и малко по-назад в моя живот, в моето детство. Защото аз съм израснала при моите баба и дядо. Аз съм родена в град Лом. Там имаше невероятно читалище с много добър самодеен театър, самодейна опера и оперета. Имаше оркестър, в който свираше моя дядо, свираше на флейта, играеше в оперетата. И това нещо също оказа много голямо влияние върху моето по-нататъчно развитие. След Френската гимназия аз отидох в София, където завърших това, което сега се нарича международни икономически отношения, а тогава се наричаше икономика на външната търговия. Това е специалност, която е свързана наистина с света, с международните отношения, въпреки че тогава ситуацията в България беше твърде различна. И благодарение на това, че учих френски, реших, че ще пиша докторска дисертация, която ще е свързана с европейските дела. И така съвсем конкретно бих казала, започна моя път в сферата на европейските дела. Защото докторската ми дисертация беше посветена на Европейската общност, на търговията с Европейската общност тогава, на нейната обща селско-стопанска политика и така нататък, което за мен беше много вдъхновяваща първа стъпка, след което България сключи дипломатически отношения с Европейската общност в 1988 година и беше създадена първата мисия на България към европейските общности. И аз имах шанса да отида да работя там. И оттам нататък аз не съм се отклонявала от този път да се занимавам с Европа, с нейното обединение, с нейната интеграция, като икономист да изучавам икономическите политики, но и всичко останало около тях. И ето в един момент стигнах до там, че започнах да преподавам. Отдадох се на доста академични занимания. Имам прекрасни студенти по европеистика, които са много любознателни, много амбициозни, по същия начин говорят езици и сега имат много по-големи възможности, разбира се. Това е, скъпи колеги, ако следвате вашия път,
целеустремено, въпреки трудностите. Аз съм сигурна, че всички вие ще успеете в това, което избирате да бъде ваша професия. И много добре наистина го казахте. Аз ще ви върна малко назад до момента, в който казахте, че още от много малко имате тази ентусиазъм да занимавате с култура, когато сте учили в Френската гимназия във Варна. Много ми е интересно по това време, тъй като вие сама казахте, че обстановката е била малко сложна, как успяхте да намерите пътя, по който да се реализирате в точно това, което искахте? Трябва да ви кажа, че във Френската гимназия по това време, че ще ви кажа кога съм завършила, за да знаете за кое време става дума. Аз съм завършила Френската гимназия 68 година. Тоест там съм била между 64-та и 63-та, 64-та до 68. Аз съм щастлива, че бях в това училище, защото наистина, въпреки всички особености на тогавашния режим, ние имахме, примерно, възможност и много често ни водеха, тъй като там живеехме на пансион, ни водеха във Варненската опера. Ако ви кажа, че съм гледала Бохеми, Тоска, балета Жизел по 10 пъти, не знам дали ще ми повярвате. Редовно ходехме на театър. Редовно играехме театър. Аз съм играла Рада Госпожина в Подигото, играла съм Елвира на френски, в Тартюф от Молиер, което е част от възпитанието в сферата на културата. Ние имахме всяка събота, например, тъй като учех, имахме такъв допълнителен предмет, който се нарича екскурзоводство, професионален. И по екскурзоводство ние имахме една изключително симпатична учителка, която всяка събота, тогава се учеше в събота, която ни водеше на изложби във Варна, и изобщо ни обясняваше колко е важно за един екскурзовод да знае не само историята на България, за да разказва на чужденците, а наистина да познава културата, да е духовно да се развива, а не само да има някакви конкретни знания. Тоест, училището, според мен, има много, много голяма роля в формиране на личности, които ценят, бих казала, истинската култура. Защото културата, ако си говорим конкретно, не е само изкуство, културата е още много други неща около изкуството, които са твърде важни и които според мен в рамките на културата влиза и образованието. И ако образованието създаде културна атмосфера, това е изключително важно за развитието на младите хора. Не случайно, тъй като съм все пак франкофон и френски възпитаник, ще цитирам Дантон, който е казал: след хляба образованието е от първа необходимост за един народ. Така че наистина трябва да се замисляме върху това, как образованието да създава наистина духовни личности. Да. И понеже вие казахте за представата на хората за култура, каква е вашата представа за култура? Ние често хората свързваме културата само с изкуство. Да. За мен изкуството не е цялата култура. Изкуството е всъщност онази, бих казала, чаровна и привлекателна част от дейността на човешкото съзнание. Изкуството ни носи красота в ежедневието, то е, бих казала, радост за духа. Но освен изкуството, в понятието култура за мен влизат и много други неща. Вече казах за образованието, това също е изключително важно, но културата за мен е и това, от което се интересуват хората, техните мисли, техните модели на живота, ако щете, книгите, които четат, филмите, които гледаме, музиката, която харесваме, дори речта, която слушаме. Аз понякога съм, бих казала, твърде потресена от някои
изказвания, които звучат по телевизия, по радио. Речта също е част от културата. Нашите ценности, нашите разговори, дори бих казала, всичко, от което ние се възхищаваме, това също е култура. Ежедневието ни също се нуждае от култура. Тоест, културата реално е животът на духа. И ако се опитаме да бъдем наистина малко по-духовни, а не толкова материални, мисля, че бихме живяли по-щастливи. Много добре казано. И според вас, кой можем да кажем, за вас това, кой е най-висшия образ на културата? Дали наистина е изкуството, дали е речта ни, дали е нещо друго? За мен всичко. Това е, като се каже култура, това е един сборен образ. Не мога да кажа, че културата е само да ходите на опера, например. Културата се съдържа в много неща, включително, пак казвам, в музиката, която харесвате. Защото има музика и музика. В филмите, които гледате. И аз, да ви кажа честно, доста често се възмущавам от някои от филмите, които се дават по телевизиите, защото си мисля, че част от насилието в училищата се дължи именно на прекаленото гледане на филми, в които се лее кръв, в които човешкият живот няма никакво значение, които не ни дават духовно, реално нищо, а въздействат върху най-низшите ни сетива. Затова казвам, че културата е сбор от всичко това. Включително човек да може да отсее истинското от това, което е преходно. Но за мен културата е климата на европейската цивилизация. Тоест, те трябва да станат приоритети. Културата и образованието. И в нашата държава, и в Европа като цяло, защото без култура и без относителната свобода, която тя предполага, както е казал Албер Камю, защото културата върви с тази свобода, нито едно общество не може да бъде съвършено. Ние не искаме да живеем в джунгла, не искаме да живеем в някакво диво, даже не би го нарекла общество. Поради това наистина не мога да създам един единствен образ и да кажем и само литературата е култура или само музиката. И начина на живот е култура. Ако трябва да бъда съвсем конкретна и точна, тъй като ние преподавателите обичаме дефиниции, обичаме определения, мога да цитирам едно определение, което ЮНЕСКО, вие знаете, това е Организацията на ООН за култура, което ЮНЕСКО дава за културата. Според ЮНЕСКО културата е множеството от отличителни духовни, материални, интелектуални, емоционални черти на дадено общество. Тоест, обхваща освен литературата и изкуството, и начина на живот, и формите на съжителство, ценностните ни системи, какво ценим ние, традициите, включително вярванията ни. Така че виждате, културата е нещо комплексно, да, което пък даже си мисля, че всеки включва в културата дори може би още неща, които са важни за всяка личност. И понеже по-рано споменахте, че според вас трябва образованието и културата да станат първостепенно задължение на всяка една държава, това ли беше една от мотивациите ви да участвате в създаването на факултета по европеистика? Създаването на катедра европеистика е, бих казала, едно от нещата, които направих в моя живот, с които се гордея. Когато работех в Брюксел, аз имах възможност да създам контакти с колеги-преподаватели от Колежа на Европа в Брюж. Не знам дали тези, които ще ви гледат или слушат този подкаст, знаят нещо за Колежа. Аз ще ви кажа няколко думи. Още преди да е създадена първата европейска общност за въглища и стомана,
която се създава реално 1951 година. 1949 година, след войната, се създава Колежа на Европа в Брюж. Аз дори понякога се шегувам и казвам какво ли са учили тогава студентите, след като не е имало Европейски съюз. Но какво е било важно за създаването на този колеж? Идеята да възниква по време на Конгреса на Европейското движение в Хага през 1948 година, като големи личности са били на този конгрес. Това са Салвадор де Мадаряга, Пол-Анри Спак и така нататък. Няма да ги споменавам. Но тези хора са искали да направят така, че да бъдат преодолени предразсъдъците, които съществували неминуемо след Втората световна война. Желанието за отмъщение, желанието за реванш и така нататък. И тяхната идея е била да се съберат младежи от държавите, които до вчера са воювали, да учат и да живеят заедно. И всъщност тогава кмета на Брюж, град Брюж, той е един много, много красив град в Белгия, предлага помещения за този колеж и там се започват да учат всяка година на магистърско ниво млади хора от всички европейски държави. Дори този колеж всъщност създава един общ дух, който често е наричан духът на Брюж, което значи толерантност, взаимно разбиране, приемане на различията и дълготрайни професионални контакти. Ето този колеж ме вдъхнови за това в България също да изучаваме малко повече Европа, обединена Европа. Значи не говоря че само за Европейския съюз. Даже някой път казвам на моите студенти, може да не обичате Европейския съюз. Човек не може да се влюби в единен пазар. Обичайте европейската идея, защото европейската идея е идея за обединена Европа. Идея хората да живеят в мир, да живеят заедно, да се разбират, да могат да пътуват свободно, да се срещат със свои връстници от други държави. Така че създаването на катедра европеистика всъщност беше осъществено съвместно с този колеж на Европа в Брюж по един проект, финансиран от Европейската комисия. Имаше такава програма Темпус. И така постепенно започнахме с един курс, разви се тази идея, присъединиха се и доста други колеги към идеята да знаем малко повече за Европа, за европейската интеграция като цяло, за пътя, който са извървяли тези държави, за да създадат обединение между страни, които до вчера са воювали. Не случайно наричат често Европейския съюз, особено в така неговата начална фаза, европейското чудо. Защото много хора не са си представили, че е възможно, примерно французи и германци, които до вчера са се избивали взаимно, да бъдат в едно обединение. Но ето, че чудото се е случило. Така че това е предисторията на създаване на катедра европеистика. Пак казвам, имаме прекрасни студенти, които са много амбициозни, изучава се в специалността европеистика не само политики на Европейския съюз, право на Европейския съюз, изучават се редица културни въпроси, въпроси свързани с цивилизацията на Европа. Излизат специалисти, които имат широк поглед към света, дори бих казала, и които са експерти в сферата на европейската интеграция. Те са изключително необходими на България. Ние сме член на Европейския съюз, участваме във всички институции и там би трябвало да бъдат хора, които наистина имат нужните знания и умения, за от една страна да представят България добре и от друга страна да защитават интересите на страната и да ги споделят с другите държави членки.
Стана ми интересно преди малко, вие споменахте, че държите, сте казали на учениците си, че не е нужно да се влюбят в Европейския съюз и да са абсолютно заинтересовани от всичко. Кое е нещото, което вие като преподавател искате те да научат? Мисля, нещо, на което вие най-много държите, просто да научат това. Другото няма толкова голямо значение за вас. Ще ви кажа какво казвам на моите студенти. Аз всъщност им преподавам във втори курс. Преподавам им политики на Европейския съюз. И аз с тях искам да постигна обикновено 3 неща. Първото и най-важното е да ги накарам да мислят. В сферата на европейската интеграция има доста, бих казала, и противоречиви неща. Има неща, които не са... Това не е математика, да решиш задачата и да кажеш 2 и 2 прави 4. Доста често има въпроси, които могат да се разглеждат от различни страни. И мисловният процес е много важен в този аспект. Човек може да прочете редица неща, които са свързани с европейската интеграция. Важното е да може да ги осмисли, да може да ги анализира. Тоест, аз искам от тях аналитичен ум. Разбира се, за да правят такива анализи, те трябва да имат и знания, това също е съществено, но анализа и мисловния процес са много важни. И още 2 чисто практически неща. Да умеят да говорят пред публика и да умеят да пишат грамотно. Защото каквато е работа да започнат след като завършат, тези 2 умения са изключително необходими. Ако те не умеят да се изразяват пред публика, да отидат на едно интервю за работа, на което да се представят добре, колкото и знания да имат, няма да са успешни. Доброто писане също има голямо значение. Човек да може да конструира един добре подреден материал по определен професионален въпрос. Така че това са основните неща. Искам от тях да имат и повече въображение. Както е казал Айнщайн, математиката може да ви отведе от точка А до точка Б, а въображението може да ви отведе навсякъде. Така че хубаво е, когато обсъждаме различни въпроси, аз насърчавам много силно тяхното въображение. Да, понеже споменахте Айнщайн, аз сещам и за един друг негов цитат: въображението е по-важно от знанието. Да. Аз бих казала, че все пак и знанието си е нужно, особено в сферата, в която ние работим, но тази сфера на европейската интеграция е изключително динамична. В смисъл, аз често казвам, че ако преподавах, да речем, философия, преподавах Кант, Хегел, Аристотел и така нататък, сигурно щях да си направя едни лекции и да ги преподавам години наред. Докато всичко, що е свързано с Европейския съюз, е толкова динамично и се променя толкова, че е необходимо непрекъснато да обновявам това, с което занимавам студентите, което си има своето очарование, разбира се, човек да не повтаря едни и същи неща. Интересно е това, което правим. Наистина, правим симулации с тях, превъплъщаваме се в ролите на, примерно, на комисари, на министър-председатели. Това е... кара ги да усетят как функционира Европейския съюз, тъй като взимането на решение между 27 държави съвсем не е лесна задача. Да, това ми напомни и на сферата на технологиите, също както казахте. И тук нещата се развиват изключително бурно и тук просто всеки ден има нещо ново и няма как, ако си учител по технологии, просто да работиш нещо готово, просто трябва винаги да се стремиш да се усъвършенстваш. Така е, това е вярно. И тук, понеже си говорим за култура, може би неизбежно да спомена това, което е казал Жан Моне. Някой пък казва, че Алтиеро Спинели го е казала, може би и двамата. Ако можех да започна от начало, щях да започна с културата. Защото всъщност европейската интеграция започна с икономиката и доста дълги години е по-скоро икономически проект, политически проект,
Културата е, бих казала, малко на втори план, въпреки че и много политици твърдят, че културата е приоритет, че е лепило или цимент, които ни държат заедно. Само че аз често шегувам по този повод и цитирам една такава известна фраза на Джеймс Фрик, който, обикаляйки по фирмите за да събира средства за университети, им казвал: не ми казвайте какви са ви приоритетите. Кажете ми за какво си харчите парите и аз ще ви кажа какви са ви приоритетите. Тоест, не само да казваме, че това са ни приоритети, а наистина в бюджетите да са предвидени достатъчно средства, да има средства за култура повече. Аз ще дам един такъв пример. Посетих едно училище в град близък до Бургас, в Айтос, с едни изключително симпатични, хубави деца, които имат театрален кръжок или там клуб, които играят прекрасно. Учителката сподели с мен, че не винаги има достатъчно средства, за да отидат на театър Бургас, например, да посещават редовно театър, което би било жалко. Тоест, ето за такива неща никога не трябва да се оставя страната или училището или която и да е малка единица без средства. Тоест, културата трябва да се подпомага във всичките й форми. Да. И понеже ще ви върна малко назад, когато вие споменахте за европейското чудо, както са наричали Европейския съюз по това време, макар че не е бил точно Европейския съюз, според вас, вие казахте, че тогава икономиката по-скоро е била водеща роля, но как можем да кажем, че културата е повлияла? Тъй като знаем, че, както вие дадохте пример с Франция и Германия, те доста често имат различни мнения. Как успяват да се обединят по някакъв начин, особено в тези времена? Да, наистина европейската интеграция започна с икономиката. А не случайно първото европейско обединение. Обединение за какво? За въглища и стомана. И, не може да търсим култура в въглищата и стоманата. Идеята на бащите основатели, Робер Шуман, Жан Моне, Конрад Аденауер и така нататък, е била да се обединят тези индустрии, така че войната да стане материално невъзможна. Това е била първата цел. За съжаление, в нашето съвремие виждаме, че дори когато има преплетена икономика, войната, пак казвам за дълбоко съжаление на нас, европейците, войната се появи отново на нашия континент. Така че започването с икономиката след войната е някакси разумно, ясно, защо това е станало така. Каква роля е изиграла културата? Според мен, тук трябва да се върнем, може би, към Ренесанс. И да помислим за това, че всъщност под икономическите интереси се крият дълбоките корени на една Европа на духа. Нека си спомним великите немски композитори. Силата на духа на един Бетовен, който, когато е написал прекрасната 9-та симфония, от която Одата на радостта е химна на Европа, той е написал, когато той е бил в пълна изолация и бил напълно оглушал. Това е сила на духа. И аз много често давах този пример по време на COVID, когато всички изпитвахме много големи трудности. Така че има го този дух. Ренесанса реално промени света и промени Европа. Като започнем от морските пътешествия, през откриването на Слънчевата система, като минем през красотата на Давид, на Микеланджело и минем през съвършенството на Мона Лиза и въпреки Брекзит да си спомним за Шекспир, за Еразъм, разбира се, и всичко това, това е създаването на нашия
модерен живот, който ние сега познаваме. Така че въпреки противоречията между Франция и Германия, има поколения, които са създавали тази култура. Това е нашия фундамент. Това са поколения гении. Тази Европа на духа не може и според мен не трябва да бъде пренебрегната, само да изплуват отгоре само икономически интереси. Превърнахме се в потребители, в консуматори. Трябва да положим усилия не само да имаме щастието да живеем в мир, да наистина да подкрепим така културата, да имаме, ако щете, нов ренесанс, да имаме общи усилия в тази насока. Защото няма да има истинска Европа без култура. Това трябва да ни е ясно. Европа никога не е била само територия. Кажем, нали, това е география, докъде се простира Европа и така нататък. Тя е дух. И точно този дух би трябвало ние да съхраним, да запазим, ако искаме да имаме шанс нашите деца, нашите внуци, вие младите хора да живеете щастливо. И аз много се радвам, че младежи като вас се опитват наистина да разпространяват идеите за тази култура, да обръщате внимание на своите връстници за това, що е култура, как се гради една културна личност. Аз вярвам, че всеки от вас би желал да бъде такава богата личност, защото това е чудесно не само за нашето общество, това е чудесно за вас самите, да бъдете духовни личности с вкус към културата, с вкус към всичко, което се случва около вас в тази област. Благодарим за милите думи. Аз лично мога да допълня към това, което вие досега казахте, че реално една от главните причини Европа да е отделен континент, а не просто част от Евразия, е именно защото ние сме културно различни. Културната история на Европа е много по-различна от тази на повечето азиатски страни. Именно това е причината, както вие казахте, се сложи една граница и това нещо да се нарече Европа, което е отделно. И именно точно заради това ние трябва да се стремим да поддържаме този факт, за да може да останем реално това, което сме, европейци. Точно така. Напълно подписвам се под тази ваша мисъл. Да. Накрая да кажа, скъпи млади хора, гледайте хубави европейски филми, ценете хубавата европейска музика, радвайте се на всичко, което е наше европейско, защото наистина ние имаме шанса да сме се родили и да живеем, може би, на най-прекрасния континент в духовно отношение. Това е за днес. С вас ще имаме и скорошни срещи. Може да очаквате и още видеа с госпожа Шикова. Искрено ви благодаря за милите думи. Благодаря ви, че отделихте време днес да поговорим за европейската култура. И да,